И здравейте хора, аз съм Зироп, а днес се намираме в Endergod. Сървъра отново отвори преди една седмица. Сигурно повечето от вас знаят това, но все пак ще го кажа. В момента сме в спауна, който се вижда доста яко с шидра, който ползвам. То не е шидър, по-скоро е текстер пак. Но да, като шидра се работи. А сега ще отворя няколко кутийки в сървъра с този Ender Key. С тези 4 по-скоро, които са в ръката ми. IP-то ще е в описанието, сигурно го знаете, но все пак да, ако има някой, който не знае IP-то. Сега да отворим първите, по-скоро самите 4 кутийки. Надявам се да ми се падне нещо хубаво. Сега пускам амено, докато ги отварям. И да, да видим какво ще ми се падне. Ето, тези неща може да са по принцип. Но аз за сега почти нищо хубаво не съм взимал. Взимал съм 2 пъти Kit Emerald, който е год, и аз пък няма броня протекшен едно. Да, но сега се надявам нещо хубаво да ми се падне. Взимал съм и Legendark всъщност. Сървър играят доста хора. Около 100 човека има в момента. И да, нека отваряме кейса. Да. Всъщност, давай направо да отваряме. Сега. Ето така се въртят, като на CSGO кейс, Kit Creeper, за малко Kit Creeper, ами се пада Nothing, което малко тъпо ден, как се да, Kit Creeper е 5%, добре, така продължаваме с втория китсат за малко, Kit Apple, добре, това е Legendary, Legendary Apple, взехме, сега да прибера в Ender Chest-а. Тък му имахме нужда от някаква Legendark-а и сега да продължаваме третия клич. Така, видим тук какво ще ни се падне. Kit Raid, който горе-долу е добре в принцип, но аз за сега не искам да рейдвам база. Намерил съм две, но просто си голяма занимавка. Накрая можем да се оказа, че в базата нищо няма. Така, отваряме следващия. Да видим Kit Emerald. За малко 10 000 пари. Да видим какъв процент е. 10%. Два пъти бяха на късъм да не се падат много хубави неща. Но както и да е, цяло съм си доволен, в смисъл Legendary Apple-ката е доста добре. Пък и взехме и Kit Raid, който по-нататък може да се окаже до някъде полезен, въпреки че няма стигна много за рейд, но да, все пак ще би бил от помощ. Ето как изглежда спауна с текстер пака. Как хвърлям тези ненужните ми. Ето така, да, много го взех. Ето така изглежда. Сигурно текстер пака ще бъде в описанието. Може да проверите, ако не забравя естествено. Ето вижте, че не съм с шидери. Видяхте, да. Вау. Сега отиваме в холм. Започваме да... Холме, вау. Обикаляме холмовете ми, които са холмове на Faction, в който съм аз. Ето, вижте, сета имам две фул части. Бутушките имат Featherfang 4. Ето го холма, Obsidian Holm. Ето, вижте, имам една фука в Ender Chest-а. Заедно вече с един век. И скоро ще се прави Sharpness 5, Fire Aspect 2 меч. Като за сега имам ето този Fire Aspect 2 меч и Sharpness 3 меч. Да, като цяло това е, което за сега имам сървъра, заедно с някои скилове, които по-скоро, по-късно ще покажа в клипа. Имам 13 Diamond блока също и един Emerald блок. И като цяло това е моето богатство. Въпреки че не мога да нарека богатство. Както и да е, това е моят чест в Faction-а, който един вид е прави чест. Само аз мога да си го отварям, ето виждате колко често имаме. Вау, да. Базата е защитена с вода отвънка и не може да се рейдне. Така, сега отиваме в Home Skills, който е вторият ми. Това е ферма за скилове, сега ще я видите. Ето и нея. Доста занимавка си беше да я направим. И се надяваме тя да не бъде рейдната. Определено се надяваме, но е на далеч фенда, така че едва ги. Тук имаме един бикън, виждате. А това е Herbalism фермата ни. Върху не е... Сега обира един от фикшена ми, един приятел. Фикшена не е мой, но както да е. Офицер съм. Сега. По-късно в клипа смятам да направя един... такова.
една фирма за repair skill, но да, това ще стане по-късно всъщност. А сега ще ви покажа моите скилове. 885 ниво е общото на всички скилове, което ме води, мисля, че на 9 място в сървъра в момента. Сега ще ви покажа майнинг скила, какво стана с него. Значи майнинг скила, преди имаше давал шанс да ти дропа, вече нямаш. И ми е почти безполезен, пък аз съм го дигал толкова много време, в смисъл 400 нива, както и да е. Сега се накраним. След малко ще ви покажа репер ферма, как се направите. За фармите репер скилове. Виждате, имам резистанс. Сега ще отива в Home Acro, който е съкрещение на Acrobatics, което са скиловете на падането, които вече след като падате имате шанс да не ви брои демиджа. Ето я фермата, имам резистанс, затова ми отнема толкова малък демидж. Също така имам Feather Fagging 4 и ми отнема 0 демидж, като падам от 5 блока, мисля, че. В принцип отнема половин сърце и едно сърце, не съм сигурен. Ето вижте, на мен отнема 0 сърца. Много рядко е 0 сърце. Намагавам си това. Само да. Ето даже като падна от хиа, блока ми отнема 2 сърца. Не от хиа, от 10. Както и да е. Виждате, 2 скила дигнах. Това е доста добре. В принцип. 195, значи почти 200 ниво стигнах. Сега да ви покажа. Ето 195-то. Рол шанса ми е 19,50. Това е да не ми брои демиджа, като падна. Ето го. Понякога става, естествено, в смисъл 19% и половина не са чак толкова с малко. И смятам да ставам първи в сервера по акробатик скилла, поне ще се опитам. Като вчера почнах да ги фармя, вече имам 200. 197. Така, 198 вече. Да, както и да е. Сега. Тук ще да имаш Sugarcane ферма. Луните нищо няма. Защото ендермени се спалват на нея. А това е бикън, който преди малко фармихме с човек, който видях да обира фермата. Фармихме доста айран и сме го направили дабл бикън, т.е. на два етажа. И се е използвано с такова за светлината. Това е хербаризъм фермата, където вече ви показах. Резистанс се помага за фагинг демиджа и за репер демиджа. Ще ви покажа след малко и сега. Сега трябва да събира материали за репера. След малко ще се върна с това, с материали да го направя, самата ферма да я направя. Така, като цяло това е. От сега, да, направо ще спра клипа, след малко се връщам. И да, ай. Така, отново съм тук. Почти никакви материали не съм събрал. Сега пред вас ще ги събера повечето. Като се набавих айран за сега, който ще ми е доста нужен, но да, все пак. Сега имам Mesa Biome като холм, отивам в него. Сега ще ви покажа. Ето го и него. Тук има много редсан, които съм взел, за да дигна Excavation Skill. Идваме за както все пак. Така. Да. Три както също стигна, то в принцип ще ни трябва един. Сега ще видите какво ще правим, как ще го дигаме то скил. Съхраним. И ми трябва малко санд. Да, едно санд би трябва да ми стигне. Така, връщам се в холма. Като се замисля обаче, да, ще вземам още малко санд. Така е добре. Така, сега отиваме в холма и ще направим тази ферма. Така. Обаче аз без искал бърках холма, отивах в Acrobatics. Както и да е, слизаме надолу, просто не губим време. 129-то, почти 200 ниво. О, дали ще го успеем, дали ще го успеем? Не, не успяхме 200, в смисъл след малко ще си го направя. Така, сега. Какво направим? Да, и тук ще го направим. Значи първо ще направя вода. Само две неща. Така, ще направя вода, лодка и от тази лодка слизаш при един кактус. Обаче трябва да се крафна сети блок. Така да си направя блок първо. Вау, да, забравяй да се направя сет, въпреки че току-що го казах, както и да е. Сложим слабове по-късно на блоковете. Ето виждате какво ми пише. You have placed an anvil. Anvil skin repair tools and armor. Тоест, да, че мога да поправят... вие си го знаете. В принцип, това е от repair skill всичко. И аз сега не го смятам да дигам. Сега.
Тук трябва да сложим вода. Така, да видя нещо. Да изгреша. Да. Тук слагам вода. Да, без исках си такова. Наточих малко бронята. И друго, което трябва да има. Трябва обаче да е на един блок по-нагоре. Това, водата. И както съм мисля, че е добре. Да ще стане. Видях един туториал и много малко промених дизайна на самата ферма. Правил съм го на синглплеер, сега не знам дали ще стане сервер, защото някой по един принцип може и да му попречат. Това, но няма да не стане така. Така обаче тук малко се разява водата. Право кактус ще сложа. Да. Сега слагам кактус. Ето стана. Слагам се сетел, за да не го хабя, защото малко иска бих и него. След трябва да направя рансет, понеже с даймът няма да ми е много удобно. Взимам си лодка. Тя ще ми трябва за водата. Имам си резистанс, тъй че малко демидж би трябва да ми отнема. Сега си крафна сет. Добре, лагна малко сървъра, както и да е. Принцип не лагва. Това може и да ми лети интернет, всъщност той не е много добър. Така. Пак не си направих сет, както и да е. Трябва да се върна после пак. Цяло много бавно действам, но какво се прави така. Само искам да пробвам да ви стане. Да, ето. Ето го. Причи загубихме доста сърца. Тук ще сложа един слаб. Той е на сервер, не можах да напиша. Ще сложа един слаб, да се качвам по слаба, защото с цял блок става малко по-трудно. Така сега, най-накрая да съм правя тази броня, за която говоря от 10 минути. Както и да е важното, че си я поправя. Така. И ето едния. Да, вау. Така. Сега се нагласим. Да видим дали ще стане. Започва да ми отнема демидж. Всичко би трябва. Да, работи си как трябва. Виждате колко бързо ми отнема дурабилити от айтемите. Просто е, сега ще трябва да ги реперувам. И ще ви покажа как ми се дига репер скила. Всичко си работи по принцип както трябва. Ето виждате колко дурабилити ми е свалил толкова бързо. Така. Сега обаче трябва, ще чака малко да ми се реджен от ръцата, понеже скоро ще умра. Ето виждате 30 гил останах. Това няма да се грепирам, така продължавам. Да. Обаче 300 ръца сама и малко ще чакам. Добре, не мога да цега лодка. Не, мога да не да цега, ама нещо бъгва. Не знам защо. Може би трябва да е във водата. Да, не, сега би трябва да стане. Не, пак не стана. Добре. Малко бъгва, но по принцип си заслужава, защото много бързо чупите вашата броня. Все пак имам голден Apple, за да стане по-бързо. Така. Трябва да го измисля по-добре. Малко по-добре фермата. Говорих, че сега не е измислена. Не съм мислил, аз цялата пак повтарям. Малко промених дизайна. Така, вау. Добре. Още ми бъгва. Не знам защо, обаче сега ще го направя. И сега и цял. Как ще ми стане? О, да. И пак не стана. Добре, задушавам се. О, его. Ето го. Ето, виждате как бързо ми се хаби дробигичето. С лодка става два пъти по-бързо, отколкото по принцип. Затова ми е лодката. Ето, виждате колко бързо ми се хабява дробигичето на армора. Така, ма почти ще умра, затова да слизам от тази лодка. Тук трябва да го запуша. За да не падне някой долу да умре. И така е добре. Сега ще се задуша. Добре. Така. Лодката къде е? Да. Разби се. Сега ще ви покажа как ще ми даде скилове бързо. Така, ето вижте, 3 стори да останат за нула време. 3-3 и това. Като цяло много бързо става. Изразходвам по едно айрон за всеки път, като реперувам някаква част от сета ми. Не ми да взима нива принцип.
само материала, който в случая е Iron. И като цяло това ми се да от самия епизод, който се пада втори, въпреки че първия снимал преди една година, но да, покарах се всички хомове. И да, това беше. Друго сървъра няма, аз си покарах всичко, тъй че не виждам как мога да продължа епизода. Все пак ще го завърша на спаун. Спауна е доста хубав, както знаете. Предполагам. Така само да отида, ето го. Да излезем и ще го завършам. Да, това беше от клипа. Аз бях Zero, надявам се да ви е харесал. И чао!